Клиент, продавач идва при мен в офиса и ме пита: господин Вълков, защо, например, съседния имот го предлагате активно, правите му реклама, препоръки, а моят имот не? Веднага отговарям: защото когато нашата агенция продава само този даден имот, тя влага 100% в него. Давам пример. Даден имот го продават 4 агенции. Тези 4 агенции влагат по 25%. Защото всяка една от тях си казва: защо да правя платени реклами, защо да правя активен маркетинг, да рекламирам, да предлагам, тъй като всичко това, което правя, е безсмислено. Тъй като аз ще рекламирам имота, ще разпространявам продажбата, а накрая някой друг или дори собственика сам ще си го продаде. Ами, безсмислено е. Затова, когато работите с няколко агенции, всичко се обезмисля. Всяка една от агенциите си обявява своя цена, подбива цената на другата, прави различни описания. В едната агенция имотът ви е панел, в другата агенция имотът ви е тухла, в третата агенция имотът ви е 62 квадрата, а в четвъртата ви е 75. Имотът ви е с 4 различни описания и дезориентира клиентите. А когато работите само с една агенция, тази агенция влага 100% от себе си и реализира много по-бързо продажбата на вашия имот.